Apple пуска нова операционна система и тъмен режим за iPhone. Гигантът представи и нов софтуер за Mac и iPad. Компанията показва нова версия на своя iOS всяка година от 2009 насам. Така на бял свят вече е версия 13, която има нов тъмен режим и актуализирани приложения. Последната версия на операционната система за iPhone и iPad предлага отключване с Face ID или лицево разпознаване, като устройствата вече го правят с 30% по-бързо. Скоростта на стартиране на приложенията също е подобрена. Софтуерът идва с голям редизайн, въвеждайки тъмен режим. Клавиатурата пък позволява на потребителя да прелиства буквите при писане. Приложението Mail вече поддържа богати шрифтове, а Notes – галерия. Новата функция Sign in with Apple пък дава на потребителите по-голям контрол на данните, които споделят. Разработчиците са направили бутон за достъп през системата на iOS, като алтернатива за влизане с профили от Facebook или Google. Всички сме виждали бутони като този, които ни молят да използваме регистрация, за да получим персонализиран достъп. Това може да е на цената на поверителността ни. Ние имаме решение. Нарича се «Влезте с Apple». Бърз и лесен начин да влезете без проследяване. Просто програмата ни ще генерира специално за вас мейл, който няма да води до оригиналната ви регистрация в нашата система. Новата операционна система осигурява портретно осветление за камерата и въвежда ефекти за редактиране на снимките. За първи път потребителите на iOS могат да завъртат и видеоклиповете си. Siri пък получава нов, по-естествен глас. Кризата в Боинг заради проблемите с 737 Макс не стихва. За по-малко от седмица азербайджанската авиокомпания Азал и полската Лот обявиха, че се отказват от поръчките си за самолети на компанията. Така Азал спира сделка за 1 милиард долара за закупуването на 10 самолета от приземения и проблемен модел 737 Макс. Поляците от Лот обясниха, че ръководството им е взело решението да се откаже от своя заявка за същата разработка. От компанията призовават Боинг да положат усилия за връщане на доверието към тях. Ако някой се чувства готов да се откаже от сделка за Макс заради това, което се случи, то смятам, че това е повече емоционално, отколкото рационално решение, коментира случилото се изпълнителният директор на авиокомпанията Рафал Макзарски. Изявленията на Боинг обаче изглежда не връщат доверието в компанията. Напротив, и редица други дружества от индустрията, поръчали или притежаващи самолети 737 Макс, поискаха компенсации. През миналата седмица още два авиопревозвача, този път от Китай, се включиха в списъка. Само тези две компании притежават общо 12 самолета от модела. 737 Макс обаче са приземени от месеци. Самолетите на Боинг са на земята след две фатални катастрофи с авиокомпаниите Kyona Air Flight в Индонезия и Ethiopian Airlines в Етиопия. От влизането в сила на забраната тези модели да се използват с гражданската авиация, Боинг няма и нито една нова поръчка за конкретния модел или друга своя разработка. От ръководството на гиганта обаче са убедени, че съвсем скоро 737 Max ще бъдат обратно във въздуха, а това ще сложи край и на кризата за милиарди. Тесла обещава пикап на достъпна цена. Бъдещата нова разработка на Илон Мъск няма да струва повече от 50 000 долара, заяви самият изпълнителен директор на компанията. А за да съобщи оптимистичната новина, Мъск използва подкастът на своето дружество. Ние не искаме да е наистина скъп, заяви милиардера пред Ride the Lightning. Именно това аудиосъдържание се представя за неофициален подкаст на Тесла. Мисля, че цената трябва да започне от по-малко от 50 000 долара. Нещо като 49 000, начална максимална цена. В идеалния случай и по-малко, коментира Мъск в ефир. Той говори и за създаването на електрическия пикап още от 2013 година, но нещата се развиха едва през 2018. Коментирайки възможни характеристики, Мъск обяви, че камионът ще е с динамично окачване, което се настройва според товара. През декември миналата година милиардерът заяви, че прототипът ще е готов през 2019. Обещанието е, че возилото ще бъде представено непосредствено след модела Y, като се има предвид, че производството на този автомобил все още не е започнало и Мъск досега е допускал проблеми с сроковете за реализацията му. Съвсем не е ясно кога е пикапът ще излезе от завода. Мъск сравнява евентуалният пикап на Тесла с Ford F-150, добавяйки, че целта е да бъде по-добър камион от него по отношение на функционалността. F-150 за сравнение започва от цена под 30 000 долара и един от най-продаваните камиони от този тип в Съединените американски щати.
Volvo тества защита облекло за велосипедисти. Автогигантът се обединява с производителя на спортни дрехи и аксесуари POC за първия в света краш-тест за колела. А един от първите аксесуари, които се изпитват, за да бъдат подобрени, е велосипедната каска. С кампанията си двете дружества търсят начин за повишаване безопасността на колоездачите. Автогигантът и водещата шведска марка за спортни стоки тестват какво се случва с защитното средство при сблъсък между велосипед и автомобил. Каските на POC се поставят на манекени, разположени на тестова площадка. Оттам те се насочват към различни зони на предния капак на статичен автомобил Volvo, с различна скорост и под различен ъгъл. Опитът с краш-тестовете ще помогне на POC да направи защитните средства по-безопасни в случай на злополука. Също така тестовете ще дадат ценни познания на Volvo относно тези инциденти. Подобни катастрофи често водят до сериозни наранявания или смърт. От Volvo обаче имат стратегия за избягването им, с помощта на технологии за повишаване на безопасността, заявяват от компанията. Проектът включва редица специално разработени тестове в изследователските центрове на компанията в Гьотеборг, Швеция. Те са части от по-широк проект за изследване на видовете дълготрайни наранявания, които велосипедистите може да получат при сблъсък с автомобил. През последните години Volvo Cars се фокусира и върху защитата на хората извън автомобила. През 2010 година компанията представи технология за разпознаване и защита на пешеходците, а през 2013 идентична разработка, но вече разпознаваща и велосипедисти. И двете програми са част от базовото оборудване във всички автомобили на Volvo. Системата City Safety позволява на автомобила да засича велосипедисти чрез камера и датчици, да известява шофьора за потенциален сблъсък и дори да активира спирачките при нужда.